ме питаш кои филми помня, почти нищо не помня. Но гаджетата ги помня. Тук е хубавице, ненагледна. Дарте цунка по бузата. И готово. Много често сме се шмугвали и сме гледали кино отстрани. Фигурките бяха изкривени, удължени. Гледахме кино с тръпка да ни хванат за ухото и да ни кажат айде навънка. Аз съм ставала от легло в Първа градска болница, махали са ми система, с халата съм превеждала филм и помня, Бог да го прости, Шимшански каза, освен кардиолог, тя има нужда от психиатър. Еми какво? Защо ще спориш, като аз съм бил в това кино и ти ми казваш 69? Ето, казвам ти, горе-долу си бил 10 годишен. Всъщност всичките истории са не за кино, а за кръчма и маса и да се разправят. Но понеже това вече стана непопулярно, разказваме ги за кино и ги пишем в филм.